Здравейте! Ще ви представя процесът гликолиза. Гликолиза е процес на разграждане на глюкоза до пирувът, локализиране в цитозола и има два вида в зависимост от условията дали са аеробни или анаеробни. Процесът на гликолиза започва с една първа подготвителна фаза, това са първите три реакции, след които целят да се получи едно симетрично съединение, което с едно разцепване да даде 2-3 ози, след което продължава разграждането на края до получаване на пируват или лактат, ако са анаеробни условията. Да проследим отделните реакции. Глюкозата с първа реакция, винаги се случва тази първа реакция, хексокиназна, се фосфорилира до глюкозо 6-фосфат. Използва се една молекула АТФ, което губим в първата реакция. Тя е необратима тази реакция. Ензимът хексокиназа има 4 изоформи, като четвъртата изоформа се казва глюкокиназа и се намира само в бета клетка и в черен дроб. Втората реакция е изомеразна, хексозофосфат изомераза се казва, обратима реакция, която превръща глюкозо 6-фосфата в фруктозо 6-фосфат. Третата реакция е също необратима и основно регулаторна. Тя се катализира от ензима фосфофруктокиназа 1, който е основен регулаторен ензим на гликолиза. Отново губим втора молекула АТФ и се фосфорилира на фруктозата, се фосфорилира и на първа позиция. Така че се получава фруктозо 1,6-бифосфат. След това, в четвъртата реакция, с една алдолазна реакция, тази фруктозо 1,6-бифосфат, това съединение, се разцепва на 2-3 ози. Триози, защото са изградени от по 3 въглеродни атома. Това са глицеродихидрофосфат и дихидроксиацетонфосфат. В реакциите нататък продължава това съединение. Глицеродихидрофосфата, но дихидроксиацетонфосфата може обратимо да се превръща и в следващият етап той ще се превърне и втори път ще премине през тези реакции. Така че от една глюкоза ние ще получим 2 пировата и 2 лактата в края. Така че от тук нататък всичките тези молекули ще бъдат по 2. Тоест ние ще получим 2 надхаша, 2 1,3-бифосфоглицерата, 2 АТФ от тази реакция и така нататък. Пета реакция. Ензимът се казва глицералдехид трифосфат дехидрогеназа и работи с кофактор НАД. Т.е. това е първото единствено дехидрогениране, т.е. единствената окислителна реакция, която позволява да бъде получена енергия след това. Благодарение на това окисление, което едновременно се извършва и фосфорилиране, се извършва така нареченото окислително фосфорилиране на субстратно ниво, което води до получаване на едно много богато на енергия съединение с макроергична връзка, което се нарича 1,3-бифосфоглицерат. Това получаване на богато на енергия съединение в един метаболитен път предразполага веднага след това тази енергия да се даде на АДФ, този макроергичен фосфат, да се даде на АДФ и веднага след това се синтезира първото АТФ на субстратно ниво. Казва се субстратно, защото енергията се получава благодарение на субстрата, който е с богата на енергия връзка. Тоест, това е получаване на енергия извън дихателната верига. След това се получава с ензима глицерат киназа, 3-фосфоглицерат, като крайен продукт. Мутаза превръща 3 в 2-фосфоглицерат, след което идва отново реакция, която позволява да се получи АТФ на субстратно ниво. Това са 8 и 9 реакция. 8 е енолазна реакция, при която се отделя една молекула вода. Външно това не се извършва дехидрогениране, нали? Не участва НАТ или ФАТ, но всъщност се извършва вътрешно молекулна оксидоредукция, която също е оксидоредукция и позволява да се получи едно много богато на енергия съединение с най-богатата на енергия връзка, макроергична, наречена енолфосфатна, а съединението се казва фосфоенолпироват. И веднага след това тази макроергична връзка с фосфата се използва, за да се фосфорилира АТФ и да се получи второто АТФ на субстратно ниво. Така получаваме краен продукт на гликолиза, наречен пироват.
След това, пироватът има две възможности. Първа възможност. В анаеробни условия, т.е. без кислород, пироватът се превръща в лактат с лактат дехидрогеназа, която работи с този кофактор, който се получава от петата реакция. И след това получения надокислен може да се използва отново за петата реакция. Но, когато имаме обаче аеробни условия, тази реакция не съществува. Аз мога спокойно да изтрия, за да покажа какво ще се случи, ако има аеробни условия. Пироватът, например, какво значи аеробни? Означава, че има митохондрии и клетките работят в пълен капацитет с кислород. Тогава вече пироватът има друга съдба. Той влиза в митохондриите. В митохондриите влиза и там той има две съдби. Едната му е да се превърне чрез окислително декарбоксилиране в ацетил-КоА, който оттам ще влезе в цикъл на Крепс и ще се получи чрез дихателната верига АТФ. Това се казва пълно разграждане на глюкозата, при което се отделя като краен продукт, тук има въглероден диоксид, тук също има въглероден диоксид и от дихателна верига също ще се отдели вода. Тоест, двата пълни крайни продукта от разграждането на пълното разграждане на глюкоза в аеробни условия са въглероден диоксид и вода. А втората възможност на пировата, принципно, е да стане оксалоцетат. Оксалоцетат е част от цикъла на Крепс. Това става с карбоксилиране, обратния процес. Ензимът се казва пироват карбоксилаза. Да видим сега каква е енергетичната равносметка на гликолиза. Да преброим колко АТФ се получават при анаеробни условия. Анаеробни условия. Първа реакция губим едно АТФ, т.е. минус едно. Втора реакция губим второ АТФ. Трета, извинете, минус 2 АТФ. До тук минус 2. В шеста реакция получаваме едно, обаче казахме, че тъй като са две триози, се получават 2 АТФ. Така че имаме плюс 2. В девета реакция отново имаме плюс 2, защото са две триози. Така че крайната равносметка са 2 молекули АТФ от анаеробна гликолиза. Аеробна гликолиза. От аеробна гликолиза до пироват имаме тези същите две. Какво обаче става след това? Ами, след като пироватът влезе от окислителното декарбоксилиране, където се получаваше един надхаш, но тъй като са два пировата накрая, два ще влезят, две окислителни декарбоксилирания, два надхаша ще се получат. От тези два надхаша в дихателната верига ще се получат 2 по 3 е равно на 6. Така че плюс 6 АТФ. Цикъл на Крепс. Тъй като се получават 2 ацетил-КоА, значи ще има 2 цикъл на Крепс. От един цикъл на Крепс плюс дихателни вериги общо заедно 12 АТФ се получават. Но тъй като са 2 цикъл на Крепс, 2 по 12, 24 АТФ. И остана още нещо. Остана ето това. Този надхаш, както виждаме, не се използва никъде в аеробни условия, тъй като няма нещо в цитозола, което да го използва. Затова този надхаш заминава в дихателната верига. По два начина. Единият вариант е с глицерол-фосфатна совалка, която дава 2 АТФ, тъй като работи с фат. И тъй като са два надхаша, т.е. две совалки, ще се получат 2 по 2, т.е. плюс 4 АТФ. И втория вариант е да се вкара с малат аспартат на совалка, която тъй като работи с НАД в митохондриите, ще се получат 3 АТФ. Но тъй като са 2 совалки, ще се получат 3 по 2, 6. Така че има вариант 4 или 6 АТФ. Крайна равносметка ще се получат 36 или 38 АТФ, в зависимост от условията, в зависимост от совалката, с която се работи. По отношение на регулацията. Основен регулаторен ензим е фосфофруктокиназа 1. Естествено, че гликолизата ще бъде активна, когато няма достатъчно АТФ, а има повече АДФ. Ще бъде инхибирана, когато има много АТФ.
Още, освен АТФ-АДФ, има и други аустерични активатори или инхибитори. Най-мощният аустеричен активатор на гликолиза се нарича фруктоза 2,6-бифосфат и той се получава с помощта на фосфофруктокиназа 2. Това е ензима, който се подлага на обратима ковалентна модификация, активен е в дефосфоформа. Също в дефосфоформа е активен и този ензим, пироват киназа, който също за него се използва фосфорилиране, дефосфорилиране. Така че инсулинът активира както пироват киназата в дефосфоформа, така и ФФК2 в дефосфоформа. Представих ви гликолиза с енергетична равносметка и регулация.